В понеделник бяхме пред областния управител. Аз му връчих декларация, той беше там и е присъствал, същият присъства, е присъствал на заседание на Министерския съвет. Когато говорихме там, аз ясно заявих, пак ще го повторя, от месец април, аз изпълням, а той от месец февруари дори, всяка сряда ние чакаме да се внесе предложението в Министерския съвет за да се отпуснат целеви средства за магистралата. До ден днешен не се случи. И въпреки нашия протест, дори който беше в сряда, когато бяхме пред областта и обещанието включително и на областния управител, това нещо наново пак не се случи. Значи преди това, с месеци, аз и всички други сме били лъгани. Единствено ни обещаваха, имайте търпение, тъс сряда, другата сряда. Дори след нашите протести, това нещо пак не се случи. Аз лично като млад човек, който иска да работи и живее в България, не смятам, че това е нормално като отношение. Не само към нас, защото надигат се и лекари, надигат се и цялата строителна камара за забавени заплати и забавени разплащания. Дано да не сме сами този път, но така или иначе нашия проблем не е решен. Аз нищо друго не остава, освен ние всеки ден да се събираме тук, да видим до кога, кой може да издържи на напрежението и на нашето напрежение, което ние имаме. Нашето искане са само социални.